16. Бъдете трудолюбив. Работата не винаги е приятна. Но рядко има по-нещастни от онези, които водят безцелно, мързеливо и скучно съществуване. Децата се мръщят на майка си, когато няма какво да правят. Вулгарността на безработния, дори когато получава помощи, е пословична. Пенсионерът, който няма какво повече да постигне в живота, залинява от бездействие, както показват статистиките. Дори туристът, примамен от обявите на туристическите компании за почивка, създава неприятности на екскурзовода, ако няма какво да прави. Скръбта може да бъде облегчена, ако просто се заемем с някаква дейност. Духът се повдига до високи нива чрез постижения. Всъщност, може да се докаже, че производството стои в основата на духа. Хората, които не са трудолюбиви, стоварват работата върху другите. Те са склонни да натоварват околните. Трудно е да се живее с мързеливи хора. Освен че потискат индивида, те могат да се окажат и до някъде опасни. Ефективно решение е да бъдат убедени такива хора да се захванат с някаква дейност и да се ангажират с нея. Най-трайната полза ще произлезе от работата, която води до истинско производство. Пътят към щастието е магистрала, която включва трудолюбието, водещо до реално производство.